Студио Вени и тайната как да имаш винаги достатъчно пари представят стратегия за развитие на стартовите потоци на кашфло. И когато изгледаш това видео, ще си научил важни подробности за инструментите на кабинета и на стартовите потоци, разликата в цените на екоринството и как да използваш различните инструменти за целта на стратегията. Тази стратегия е много лесна и ефективна. Вземането на решение да я приложиш отнема максимум 10-15 минутки. Но за лесното използване има някои неща, които трябва да знаеш. Това са компонентите на стартовите потоци. Най-лесно те се учат чрез практика и постоянство, и това е целта за създаване на стартовите потоци, да привикнеш към практика и постоянство и извървявайки този път да достигнеш твоята финансова свобода, за да живееш щастливо живота на твоите мечти. Важни подробности за кабинета. Независимо в коя точка на света се намираш, кашфло работи навсякъде, всяка една от платформите. Европейска, испанска, полска, английска, киргизстанска, китайска и руска, която се нарича поток каш. Условията във всички тези платформи са еднакви за всички. Разликата е в типа на валутите. Освен това, те могат да се използват на всяко едно устройство, което има връзка с интернет. Всяка една от платформите разполага с следните инструменти. От Агрия, бърз поток, стартов поток, растящ поток, годишни потоци и Инвест Клуб. Но за целта на стратегията се използват бърз поток, стартов поток и растящ поток и при мен понякога и от Агрия, особено когато имам четворки. Все още не съм имала джакпоти. Годишните потоци са с минимален срок 3 години, максимален 25 години. Аз имам 2 годишни в 2 от платформите. Освен това, Инвест клуба е в процес на разработка и не всеки ще може да участва в него. За сега има 2 туристически агенции, за които предполагам, че са към Инвест клуба. Това са Резлюб за Европа и останалия свят и Тур за Русия, като се планира дейността и на туристическите агенции, на Инвест клуба да се разширява. Има още 2 допълнителни инструмента, които се отнасят за изгодно снабдяване с екоринси, електронната валута на кашфло. Хриптис е нашата златна кокошка, особено след въвеждането на валидаторите, защото можеш да сложиш на стейк екоринси, което да ти носи още екоринси, или комбинация екотокени плюс екоринси, които ти носят още екоринси. Но екотокените в процеса на работа се стопяват и трябва да се добавя, докато екоринсито е на стейк, то остава постоянно. Това е екоринси, което е вложено в валидаторите. И другото място, откъдето можеш да се закупиш изгодно екоринси, това е борса Blackbit.
Не е задължително да си трейдър, да трейдваш. Можеш да пуснеш ордер за директна покупка и да купиш изгодно екуренси. Но ако нямаш регистрация в тези две платформи, можеш да си купиш изгодно екуренси от твоя трезор Money Storage. А това е формулата на твоя успех. Купуваш екуренси на ниска цена, влагаш процент от него в кешфло, където кешфло ти го умея на по-висока цена и така се получава твоя пасивен доход. И няма значение в коя от платформите се намираш, формулата е валидна за всяка една от платформите на Cashflow. Твоят трезор Money Storage е многофункционален портфейл на Cashflow и този, който аз условно наричам стандартен, работи с първите 5 платформи: европейска, испанска, полска, английска и киргизстанска. Това е символа, корицата на китайския Money Storage и корицата на руския. Няма значение от разликата в кориците, функционалността им е еднаква. Руския и китайския могат да се зареждат с юани, рубли, евро и TRC-20. Освен показаните в схемата основни валути, има и други основни валути в тази група. Това са екуренси, екотокени, Tether, което е TRC-20 и USD Coin. TRC-20 и USD Coin използваме за зареждане на всеки един от тези money storage или за тегляне от тях към собствен портфейл. Освен тези, има и допълнителни валути, които не е задължително да се използват: Ethereum, ERC-20, биткоин, лайткоин, голд и карат. Карат е също валута на Cashflow, която в момента е замразена, но в Money Storage може да ти носи ежедневен процент лихва, а също така, който има откъде натрупани карати, може да ги обменя за някоя от основните валути или за TRC. Тази страница, която виждаш, когато влезеш в кабинета си, аз условно наричам лице, а тази, която се отваря, ще кликна създай фло, аз условно наричам гръб. Фактически това е калкулатората. От лицето и от Money Storage ти виждаш твоето текущо състояние, а от гърба, на база твоето текущо състояние, ти сам ще ценяваш каква стратегия да приложиш, за да имаш по-бърз напредък. И моят съвет е да правиш както и аз правя. Всеки път след кликане на таймерите на бърза и на растящия поток и като събира печалбата от бързия, аз моментално отварям калкулатора на бързия поток. С изключение на лотарията, където не се влага екуренси, и на инвест клуба, калкулаторът ти е важен, тъй като чрез него ти виждаш очакваната ти печалба, от колко екуренси имаш по конкретна вноска, а от сделки в Money Storage преценяваш дали имаш достатъчно от конкретната валута, за да купиш необходимото количество екуренси. Това е в случай, че няма запаси или искаш още да се запасиш. Не се скай от високата цена. Вече днес сутринта беше около 135 цената на едно екуренси.
Помня, че винаги внасяш известен процент от екорънсито по конкретна вноска и колкото е по-висока цената на екорънсито, толкова по-малко внасяш от него. Например, когато вноските ни бяха от 20 евро, а цената на екорънсито под 1 евро, ние редовно внасяхме по 200 екорънси. Сега на вноска от 20 евро старото поток се внася 0,88 екорънси. Всъщност 0,88 е било в деня, в който съм направила този слайд конкретния. В момента би трябвало да е по-малко. Разликата в цените на екорънсито ще разгледаме. В Blackfeet и в Money Storage ще са почти еднакви. Това е цената, по която ти купуваш екорънси. Цената на едно екорънси в кабинета на Cashflow е в пъти по-висока спрямо цената, по която ти купуваш екорънси. Това е цената, която Cashflow ти дава за всяко вложено в проекта екорънси. То обуславя твоята печалба и твоят пасивен доход. Скриншот от 2 септември 25-та. Знаеш, че всяка вноска работи 20 периода, което е веднъж на 2 седмици, прави 10 месеца. Тук виждаш цената на една екорънси, която Cashflow ти дава за направена инвестиция. Колонка 1 ти показва вида на стартовия поток, тъй като има 3 вида стартови потоци, но аз работя с премиум. И под него стойността на вноската. Колонка 2 показва датата, кога е създадена конкретната вноска. Колонка 3 отново показва стойността на вноската. Полет изтърпано, притеглено екорънси. Тук показва винаги двойно фиатната валута по конкретната вноска. И пета колонка е сумата, която ти ще получиш в деня на следващия падеж. Шеста колонка ти показва на коя дата трябва да направи следващата вноска и колко дни остават до нея. Седма колонка се запълва около 2-2,5 през нощта моя, т.е. английско време. И осма колонка е какви печалби си имал на предишния падеж. Тя се занулява около час преди да паднат тези цени в седма колонка. Звездата показва, че си в премиум, а това се появява по време на шестата вноска, но от следващия слайд ще видиш при какви условия. То показва, че си пуснал запълването на тези инвестиции на автоматичен режим, един вид автореинвест. Но помни, че се отнася единствено за фиатната валута по конкретната платформа и екорънсито се внася допълнително. Когато си достигнал до ниво за автореинвест, ти излиза това съобщение и когато кликнеш на ОК, се появява този символ и вече не се тревожиш колко пари, кога трябва да ги внесеш, само внасяш екорънсито. Забелязал ли си, че тук на стартовия поток цената на екорънсито не е фиксирана, а е от до.
Ако знаеш защо, напиши в чата, в коментарите. Докато при бърз поток, при растящ поток, при годишен поток цената е фиксирана, твърда. Променя се всъщност в зависимост от стойността на еквивалентството на борците. И сега слайдшо, скриншоти, като на кабинета е от 11.4.24, т.е. от миналата година. Не съм има скриншот на Money Story, затова съм взела от най-близката дата, 15.4. Виждаш, че цената за една еквивалент в стартов поток е била от 5 до 6 евро, си можел да закупиш за 0,9421 еквивалент от сделки на Money Storage. Но в този ден пояснявам символите. Този ти показва, че е време за нова вноска и се появява 1-2 дни преди да настъпи падежа и изчезва, когато направиш вноската. Този ти показва, че трябва да внесеш еквивалент. За този виолетовия не съм писала в слайда, но то е, че можеш по желание да внесеш допълнително еквивалент, имаше промоции преди. Трето, тук виждаш в кой период ти се намира всяка една вноска. И това знаменце е във връзка с този символ за наднесено еквивалент. При клик на знаменцето се виждаше за колко периода се внесъл повече еквивалент. Но при този темп на бърз растеж на цената на еквивалент да наднасяш е безсмислено. Скриншот от 30 септември 24 година. Пак почти една година назад. Ще видим растежа на еквивалент в Money Storage кабинета. Количеството необходимо еквивалент по конкретна вноска. На тази дата от Money Storage сделки е било възможно да закупиш едно еквивалент за 2,475 евро. На калкулатора при вноска, това е стандартния стартов поток, от тук се вижда, на вноска от 50 евро е трябвало да внесеш 5,11 еквивалент на цена 14,68. Тоест, кашфло ти оценява на 14,68 процента еквивалент, който влагаш. Така. И при премиум ставям сравнение. Тогава беше нова програма, тъкмо я въведаха. Също вноска от 50 евро. Същата цена, която ти дава кашфло за едно еквивалент, но трябва да внесеш, момент да погледна, 6,82 еквивалент при вноска от 50 евро, докато тук беше 5,11. И тук съм дала изчисление. Като умножим, значи 12,65 приблизително. Те коствало едно еквивалент. Не едно еквивалент, ами това, което внасяш. 5,11.
И като ги извадим от печалбата, която се предвижда, чистата ти печалба е остава 40,51. Докато при премиума внася 6,82 еквиваленси, като ги умножим по цената, по която тук не се вижда 2,475, се получава, излиза, че внасяш повече еквиваленси, но печалбата ти се увеличава значително. И трябва да запомниш, че колкото по-голяма е инвестицията ти, толкова е по-малък процента на еквивалентството, който трябва да внесеш и печалбата ти е по-голяма. Това ще видиш и в следващи слайдове. От 6 януари 25 едно еквиваленси е 5,35, докато кашфлоу ти го оценява на 29,96 до 34,95. Сега, това е изтичаща вноска, виждаш 20 период, 20 от 20. И за това съм сложила този скриншот, за да поясня този прозорец. Не натискай, не давай ОК. Той винаги се появява с отметка да започнеш нов поток да отвориш автоматично, но ако дадеш ОК, новия поток ще бъде на същата стойност, на която е изтеклата вноска. Служи отметка на първата опция, за да паднат парите ти в Moneybox. И оттам вече ти можеш да прецениш как да разполагаш с тях, дали да обединени с другите, които са ти паднали в Moneybox, да отвориш нова по-голяма вноска или да си ги теглиш към Money Storage и оттам към твой собствен портфел. 10.7.25 скриншот. Загледах се. Говорим за изтекал период на вноската. Тази вноска, последната. И отново този прозорец, за който преди малко обясних. И всъщност от предишния този слайд ние навлизаме в част от стратегията. Тази вноска е била на 100 евро първоначално. Последният 20 период ти получаваш 203,79 евро. Фактически в тая на периода получаваш направената от тебе първоначална вноска 100 евро плюс 179 евро печалба плюс от 1 до 19 период печалбите, които са нарастващи на всеки 2 седмици. Когато смъкнеш цялата печалба, която ти пада през този двуседмичен период в Moneybox, ти можеш да стартираш вноска много по-голяма от предишната, ако желаеш, естествено. Точно така. Ела по-близо и слушай внимателно и гледай, защото сега ще ти издам моята стратегия. Но първо ще те запозная с това, ще ти призная по-точно, че това не е финансов съвет. Това е моят личен опит, който ме води към моя финансов успех. Моят личен опит се гради на споделение личен опит от топ лидерите, на мои лични експерименти в комбинация с опита на топ лидерите. Но помни, че тази стратегия, щом работи за топ лидерите и за мен, ще работи и за теб.
За да работи стратегията, трябва да знаеш на каква сума ти определяш твоята собствена финансова свобода и за какво ще използваш тези свободни парични средства. Аз винаги знам каква е сумата на моята финансова свобода и за какво ще използвам парите си във всеки един етап от постигането им. Ти си единственият човек, който може да даде всичко на себе си. И твоят успех зависи единствено само от себе си. Но всяка стратегия работи, ако е съчетана с действие. А сега продължавам с моята стратегия. Тя работи в комбинация с другите инструменти на кешфло. И ако си нов и тепърва започва с кешфло, разликата в стратегията ще е много минимална. Аз бих ти помогнала да съставим твоята персонална стратегия. Стратегията за стартовите потоци трябва да познаваш компонентите, за които говорих по-рано, защото тяхното познаване те спестява време. С един бърз поглед можеш веднага да прецениш да правиш ли нова инвестиция и на каква стойност. Както казах и преди, научава се лесно в процеса на работата. Комбинация между различните платформи и инструменти ти дава по-голяма свобода на действие. Аз участвам във всички 7 платформи на Cashflow и използвам всички програми и инструменти. А също така, когато има промоции, винаги се възползвам и от тях. Инструментите, които използвам, са бърз поток, стартов и растящ поток, но за мен основен е бързия поток. Първо, стандартна ежедневна рутина. Казах го и преди малко, клик на таймера, премествам всички печалби, бонуси от бърз, стартов, растящ и годишен поток и лотария в манистолриджите. Правя бърз преглед на първите 2-3 вноски в бързия поток, кога изтичат и на каква стойност са. И от калкулатора на бързия поток преценявам каква вноска ми предстои и на каква стойност. Влизам в конкретния money storage, за да проверя наличността на конкретната валута. Падежите на почти всички мои стартови потоци са на 2 еднакви дати, които ми е лесно за запомнене. И затова през останалите дни не ми се налага да влизам толкова често в стартовите потоци, освен ако падежа не е в неделя. Почивен ден е неделята за растящ и бърз поток, но стартовите потоци се работят и в неделя. Този преглед и анализ на ситуацията ми отнема от 10 до 15 минути по всички платформи общо. Сега скриншот от 24 август 25 година. Давам ти малко време, разгледай внимателно снимката, виж какво виждаш на нея и се запиши на лист. Може спри видеото. И може и в чата да напишеш. Аз запалвам една цигарка и след малко ще сравним. Тя предишната ми е изгаснала. След малко ще сравним кой какво е видял. Между мене и тебе кой какво е видял. Така и глътка кафенце успех и продължавам. Това е полския кашфло. Тези символи ми показват, че е полския. При трите вноски датата на
на вноските е една и съща. Месец, година за мен не са важни. Само датата, защото тя ми показва, че падежа ще е на една и съща дата. И първите две вноски са на автомат, но третата още е в четвърти период и още не е достигнала. Освен това, първите две вноски, след като са на автомат, парите са взети от печалбата и аз получавам остатъка и тези символи ми показват, че трябва да внеса само екуренсито. Докато третата вноска ми показва, че аз трябва да внеса и фиатната валута, т.е. злоти в случая. 300 злоти. Как мислиш, откъде ще взема тези 300 злоти? Погледни тук, в тотал имам 360 и 64 злоти. Като кликна на Get All, те слизат в манибокса. И вече мога да манипулирам с тях по мое желание. Естествено, вземам ги от тук, защото ако ги пусна за тегляне, бонусите се теглят веднага, но печалбата минава известно време, един вид като одобрение, което отнема от няколко минути до около час максимум потвърждение от лидер. Ясно е, че и простите вноски екогренството го вземам от Манис Талрич. Докато го обясня, това ми отнема толкова дълго време, докато аз съм свикнала до такава степен, че с един поглед веднага вземам решение по моята стратегия. Така, същия кабинет в действие. Когато имаш по една и съща платформа в няколко манибокса печалби, пари, то при клик на тази чавка правиш избор. В случая се вижда, че аз вземам парите от манибокса на стартовия поток. И запомни, че ако във всеки манибокс, ако сумата е над 100 евро паунди според конкретната платформа, ти получаваш известен процент лихва ежедневно. Добре е да държи всичките си пари от растящия поток в манибокса, тъй като растящия поток е по-специфичен, но това ще го разбереш от друго видео. Манибокс. Бързи потоци, стартови потоци и лотария винаги са ми празни, защото веднага изпращам всичко към конкретния манисторич, т.е. обединявам парите си там, за да ми носят по-голям ежедневен процент лихва. Същия кабинет в действие. Една екуренси в полския е бил негоден в 304,79. В кабинета от 1513,54 до 1816,25. По конкретната вноска от 300 злоти, аз е трябвало да внеса 0,396 и така нататък. Калкулатор. Да видим сега какво показва. Значи за вноската ми от 300 злоти, калкулаторът винаги показва закръглено до 2 знака екогренството, но когато кликнеш на попълни и влезеш в мене сторец, се изписва точната сума. И виждаш, че ми го оценява малко повече, защото и вноската ми е по-голяма. Това е доказателството, на което казах, че колкото по-голяма е вноската, то
толкова по-малко екоглюкенси влагаш. Ден на падежа. Този скриншот е отпреди да се извършат определените действия по внос на конкретната валута и на екуренси. И сумата, която си платил за едно екуренси, обаче тук съм направила изчисления и на стойността, когато реално внасяш, аз вече блокирам, извинявам се, когато реално внасяш еквивалентството по конкретната стойност или около 120 и 83 злоти. Тук съм изчислила стойността, която кашфлоу ти дава и реалната стойност на внесеното от тебе еквиваленси. И ето е сметката. Значи, по цената, която кашфлоу ми дава за внесеното еквивалент, се излиза на 713 и 14 приблизително. Като извадим цената за покупката, се получава 592,31 разлика, или това е печалбата. Фактически около 4,9 пъти повече е цената на притегленото еквиваленси спрямо покупката. Мисля, че думите са излишни. И тази вноска е само на четвърти период. Авторите инвеста е от 6-ти период до 20 с постоянно нарастваща печалба. Аз освен това имам моята златна кокошка Криптис и ако искам ще купувам еквиваленси. Но е препоръчително винаги, когато можеш и колкото можеш да се запасяваш с еквиваленси. Същия кабинет в покой. Това е деня на падежа, преди действията, това е няколко дена. След това на 5 съм направила скриншота. Виждаш как се увеличават печалбите по конкретните вноски. Продължавам с стратегията ще разгледаме моя киргизстански кашфлоу. Изненадана съм. Помня, че се включих след английската платформа на кашфлоу, но и знаех, че въртя близо половин, но нямах още половин милион сома. КГС, това са сомове, киргизстанската валута. И за целта на това видео влязах да проверя датата си на регистрация 9 септември 24. Стартирах киргизстанската платформа с 5000 сома в супер бърз поток, т.е. 15-дневния бърз поток. Правя това слайдшоу на 7-9. Реално в инвестиция в бърз поток имам 458 000 сома. Общо в трите потока са 493 и така нататък. И на 9 септември 25-та, т.е. една година след включването ми, точно ще имам вноска за 1500 сома по бързия поток. И ще станат над половин милион в действие. Но неделята на 7 почти целия ден работих
като използвах интернет от телефона и телефона зад гърба ми. Оказа се, че останал без батерия часове наред, аз имах възможност да работя и затова не съм забелязала. И след това видях, че около 70% от неделната ми работа по това слайд-шоу беше загубена. Цялата седмица, когато съставям слайд-шоуто, ми бяха напрегнати дните, но и цялата седмица много натоварено изглежда влизам в коледна жатва с стандартната си куриерска работа. И все пак на 9 се изфоквам с успеха си, защото правя вноската и като влязах да погледна датата и видях, че даже от кашфло са ми честители 1 година от включването ми. И ето, вече реално по бързия поток в инвестиция 608 сома. Имам и в растящия поток и след малко ще видя стратегията и по стартовия поток. Ежедневната рутина, пак повтарям някои неща, за да станат по-ясни, а и напомнението винаги е добре, защото може предишния път, като съм го казала, да си се погласел и сега пак да чуеш. Клик на таймерите на бърз и растящ поток. Тегляне на ежедневните накапвания от бърз поток в Money Storage. Отваряне на калкулатора и бърз преглед на първите 2 вноски в бързия поток, кога изтичат стойността им и сравняване с наличностите в Money Storage. 3, 9, 25. Преглед на стартовия поток, дали печалбата покрива всички вноски. Това е остатъка, който съм изтеглила след захранването на тези 2 вноски. Предишния падеж. Винаги си го оставям да му се кепя до следващото ми тегляне и след това пиша благодарността си. Това е печалбата, която ще получа, но за всяка вноска по-отделно. Така, тук се е запазила и печалбата, която съм получила. Виждаш, че първия поток е на автомат и са ми останали 2 вноски са по на 6000. От първия са ми останали 5300, а втория съм получила 4679, но съм направила вноската през Money Storage. Тези стъпки от 1 до 3, които показах в предишния слайд и в този ми отнемат максимум 2 до 5 минути, за да взема решение. 4, 9, това е денят на падежа и действие. Виждаме, 2 вноски са на еднаква стойност. Първата на автомат, втората още не е, защото е в 4 период. Сумата от печалбата покрива и 2 и ги внасям от там. Интересуваме цената на EcoGreens в кабинета и в калкулатора и в Money Storage. За 2 вноски не трябва еднакво количество EcoGreens, но се внася за всяка по-отделно. Няма да правя изчисление, вече видя как става изчислението.
Формално съм приключила с действието, вноските са попълнени, но едната вноска е в 16-ти период, а другата в 5-ти вече. И съжалявах, че съм закъсняла, затова правя нова инвестиция. Тези неща ги казах. Отиваме на новата инвестиция. Кабинет, скриншота е в покой. След инвестицията виждаш вноските вече стерти, като тетата е на 7000. Как мислиш, откъде съм взела парите? Дали от Манистолрич? И колко съм внесла? Ако кажеш 7000, че съм внесла, грешиш. Реално съм внесла разликата от изтеглената печалба или съм внесла 1657,18. В началото по стартовите потоци ние допускахме такава грешка. Казвам ние, защото и хората от групата ми мислехме точно по този начин. Всеки път отчитахме това, което внасяме от Манистолрич, а не отчитахме печалбите си. Фактически разликата за стартовите потоци е в начина на мислене, защото във всеки период печалбите ти растат и ти се налага да внасяш по-малко от конкретната фиатна валута. Така каза ги тези неща, минаваме нататък. Опа, какво ми се появи. Сега разглеждаме испанската кашфло, но много набързо, че не знам колко минутки станаха. Сериозно. Ами, той да не го разглеждам. Който иска да спира и да се го разглежда, той е описано много подробно. И ето обобщението. Ежедневна рутина, клик на таймерите на бърз и растящ, тегляне на ежедневните накапвания от бърз поток в Манистолрич, отваряне на калкулаторите на бърз поток. Бърз преглед на първите 2-3 вноски в бърз поток, кога изтичат и стойността им, е сравнение с наличността в Манистолрич. Преглед на стартовия поток, дали печалбата покрива всички вноски. И лампичката ти светва и вече знаеш какви стъпки ще предприемеш, какви действия. И винаги трябва да се стремиш следващата ти инвестиция да е по-висока от предходната. Действие. Смакваш всичка печалба от тотал в Moneybox, вноски от 1 до 6. Ако сумата в Moneybox се покрива, вноските ги запълваш оттам. Вноски след 6-ти период ги пускаш на Автогрейнвест, на автомат. При тях добавя само e-currency. Ако ти е възможно, отваряш нова инвестиция. Стъпка 5. Теглиш печалбата от Манистолрич към Манистолрич. Теглянето от стартов поток, каза го, преминава одобрение и отнема от минутки до час. 6-та стъпка, двуседмичен релакс. Ако не решиш през този 14-дневен период да направиш нова вноска, и стъпка 7 отново прилага стратегията. Целта е, казах и в началото, за създаването на стартовите потоци, е да привикнеш към практика, към постоянство и така да постигнеш и мечтите си.
Първоначална вноска на стартов поток. Да е на стойност, която можеш да си позволиш поне през първите 5-6 периода, но не използвай кредит. Вариантите са 3 или 4. Ако за пръв път ще откриваш поток в кешфло и нямаш инвестиция в бърз или растящ поток, зареждаш с банкова карта или друг криптопортфейл. Ако имаш инвестиции, в бърз поток, гледаш поне 1-2 дни накапванията ти да покриват тази вноска по стартовия поток. Растящия поток е специфичен, там формулата е 70-30, като теглиш сумата, която ти трябва и 70% вкарваш в стартовите и се връщаш в растящия. Виждала съм вариантите как работи в видеята на топ лидерите, аз не го използвам. Използвам растящия в друга стратегия. Видя и четвърти вариант как работи на практика. Но естествено в началото беше комбинация между бърз поток и стартов поток. Помня, че всеки следващ период печалбата ти се увеличава, следователно сумата, която реално трябва да внесеш, намалява. Моя личен опит показва, че в началото имах много стартови потоци, след това създадаха бързите потоци и аз се влюбих в тях и постепенно започнах да намалявам. Сега като откривам красотата на стартовите отново и планирам да продължа да ги увеличавам, но в комбинация с другите потоци. По-добре е да откриеш нов поток в период, в който той ще бъде изцяло поет от печалбата от другите вноски. Препоръчвам ти всяка следваща вноска да бъде възможно по-голяма от предходната. И ако използва само стартове, между четвърта и шеста вноска е подходящ момент да отвориш нов стартов поток. След време ще стане така, че няма да има значение в кой преходен период ще отваряш нова вноска, защото твоят стартов поток ще се е превърнал в машина за пари. Отново казвам, ние допускахме грешка, като отчитахме колко внасяхме на всеки следващ период от мене Столрич, цялата сума, без да отчитаме печалбите и с колко се увеличават. Това е грешен начин на мислене. Това е. Въпреки многото приказки и пояснения, стратегията е лесна за прилагане. Това е ключът към моя успех, но колкото и ключове да ти дам, ако не приложиш стратегията на практика, не опиташ това, което току-що научи, ще има само мечтите за успех без тяхна реализация. Нещо се изпусна там, ама докато подготвях това видео, ето какво се случва в света на криптовалутите. Биткоин се движи в много малки граници, но е в на 4 часа съм ги взела, защото биткоина не ми излезе на дневно. Етериума пада, лайткоина пада и USD coin така се задържа долу-горе на едно и също ниво. Думите са излишни.
Знам, че те изчакват решението на Федералния съвет, което ще бъде известно тази седмица. Но кашфло и екоренси ние сме независими, следователно това решение не ни засяга. Апа, забива. Ето го състоянието на 2.9.25. Едно екоренс на борцата е струвало 83,308. И с нощи една екоренс беше достигнало 131,20. Тая сутрин беше 135 след обеда. Не съм го проверявала. Надминахме лайткоина преди няколко дни. И знаеш, че твоят пасивен доход е зависим от екоуренството. Затова запасявай се винаги, когато и колкото мълчиш, за да си винаги в десятката. Това се е изпуснало. Преди много години аз си губих времето, защото исках първо да изуча теория, а теория без практика е равно на нула резултат. Защото докато стигнеш до я, си забравил А. Най-доброто усъвършенстване става, когато теория и практика вървят ръка за ръка. И ако все още не си участник в Кешфло, ще намерите линковете към платформите долу в описанието под видеото. Какво искаш още? Очаквай следващото видео. Докато чака следващото видео, абонирайте се за канала. Там има още видеа. Харесай, коментирай. Ако имаш въпроси, можеш да ги зададеш и ти подарявам тази вълшебна монета за късмет. И много успехи. Това е. Стоп!